Нека започнем нашето богослужение в името на Отца и на Сина и на Святия Дух. Амин. Ние често сме пълни с предразсъдъци и представи как трябва да върви живота ни, а също и как трябва да върви живота на другите хора. И ние често знаем по-добре как другите хора могат да подредят живота си. А често нашия не. И понякога, заради тези наши предразсъдъци и заради това наше отношение към хората, ставаме препятствие, за да могат те да стигнат до Бога. Ние трябва да им помагаме да стигнем до Бога, но често ставаме препятствие. Исус Христос казва: оставете ги да дойдат при мен. Той го казва за децата, но и по отношение на всички останали хора. И това ще е темата на нашето богослужение днес и на проповедта. Да оставим хората да дойдат при Исус. Да ги оставим да дойдат при Него и да станат Негови. Да не се превръщаме в пречка, а да помагаме на хората да открият Бога. Нека Бог да ни дава сили да бъдем такива християни. Хора, които водят други хора при Бога. Амин. Здравейте, ще прочета 26-ти псалм. Молитва за избавление, Давидов псалм. Съди ме, Господи, защото съм ходил в незлобието си. Уповал съм на Господа без да се поколебая. Изследвай ме, Господи, и ме изпитвай. Опитвай вътрешността ми и сърцето ми, защото Твоето милосърдие е пред очите ми и аз съм ходил в истината Ти. Не съм сядал си с измамни хора и с лицемери няма да отида. Мразя и събранието на злосторниците и с нечестиците няма да се дна. Ще измия в невинна ръцете си, така ще обиколя жертвеника Ти, Господи, за да възглася с глас на хваление и да разкажа всичките Твои чудесни дела. Господи, обичам местонахождението на Твоя дом и мястото на скитнията на славата Ти. Да не отнемеш душата ми заедно с грешните, нито живота ми заедно с мъже, жадни за кръв, в чието ръце има злодеяние и десницата им е пълна с подкупи. А пък аз ще ходя в незлобието си, изкупи ме и се смили над мен, кракът ми е стъпил на равно място, в събранията ще благославям Господа. Амин. Добро утро на всички! Ще чуем Божието Слово, така както е написано в Евреи 1 глава от 1 до 4 стих и от 2 глава от 5 до 12 стих. Бог, който при разни частични съобщения и по много начини е говорил в старо време на бащите ни чрез пророците, в края на тия дни говори нам чрез Сина, когато постави наследник на всичко, чрез когото и направи световете, който, бидейки сияние на Неговата слава и отпечатък на Неговото същество, и държейки всичко чрез Своето могъщо Слово, след като извърши чрез себе си очищение на греховете, седна отдясно на величието на високо и стана толкова по-горен от ангелите, колкото името, което е наследил, е по-горно от тяхното. И 2 глава от 5 до 12 стих. Защото не на ангели подчини той бъдещия свят, за който говорим, но някой е засвидетелствал нейде, като е казал: що е човек-та да го помниш, или човешки син-та да го посещаваш? Ти си го направил само малко по-долен от ангелите, със слава и чест си го увенчал, и поставил си го над делата на ръцете си, и всичко си подчинил под нозете му. А като му е подчинил всичко, не е оставил нищо неподчинено нему. Обаче сега не виждаме още да му е всичко подчинено. Но виждаме Исуса, който е бил направен малко по-долен от ангелите, че е увенчан със слава и чест, поради претърпяната смърт, за да вкуси смърт с Божията благодат за всеки човек.
Защото беше уместно, защото онзи, заради когото е всичко и чрез когото е всичко, като привежда много синове в слава, да усъвършенства чрез страдания начинателя на тяхното спасение. Понеже и оня, който освещава, и ония, които се освещават, всички са от едного, за която причина той не се срамува да ги нарича братя, казвайки: ще възвестявам името ти на братята ти, ще те хваля сред събранието. Амин. Ще чуем от Евангелието според Марк, 10 глава, от 13 до 16 стих. Тогава доведоха при него дечица, за да се докосне до тях, а учениците ги смъмриха. Но Исус, като видя това, възнегодува и каза: оставете дечицата да дойдат при мен и не ги възпирайте, защото на такива е небесно царство. Истина ви казвам, който не приеме Божието царство като детенце, той никак няма да влезе в него. Прегърна ги и ги благослови, като положи ръцете си на тях. Амин. Нека да се молим. Господи, Твоето Слово ни дава надежда за вечността и ни напомня, Господи, че при Тебе всички ние сме добре дошли. Независимо за какви считаме себе си, за големи хора или за малки хора, за възрастни или за деца, всеки един е добре дошъл при Тебе. Ти, Господи, си нашата надежда. И няма друг, Господи, който да ни приема така, както Ти. Ти ни обичаш, даде живота си за нас. Ти ни даваш, Господи, вечна надежда. И ни даваш, Господи, увереността, че дори и този свят да се руши, Господи, ние можем да бъдем при Тебе. Молим Те, Господи, да благослови Словото си, за да дава плод в сърцата ни. Молим Те да благословиш града ни, страната ни, Господи, за да има повече хора, които вярват в Тебе. Моля Те, бъди с нас. Води ни и ни давай, Господи, да усещаме Твоето присъствие и водителство. Молим всичко това в името на нашия Господ и Спасител Исус Христос. Да бъде вечна слава на името. Амин. Ние живеем в едно общество, което е пълно с предразсъдъци. И ние често съдим хората около нас по тяхната външност, по нещата, които вършат, по начина им на живот. Това обаче не е показателно, защото ние често се оказваме излъгани. Едно сме мислили, пък то се оказва после друго. Често считаме себе си за силни, за можещи, и това обикновено, когато сме млади, тогава смятаме, че можем всичко, че знаем всичко, че сме способни за всичко. Считаме, че можем да променим света и се опитваме да го направим, но се оказва, че не ние променяме света, а светът променя нас. Това се оказва най-накрая. И животът ни изтича като пясъка в пясъчен часовник. Бързо се изнизва, дните минават и се оказва, че желанията, които сме имали, не са се изпълнили. Оказва се, че посоката, в която сме вървяли, не е била нашата. Искаме и търсим, и не намираме това, което ни трябва. Защото не сме го търсили там, където трябва. И това е така, защото имаме твърди големи очаквания към самите себе си, вярваме се твърде много, смятаме, че всичко ни е позволено. И ако това е така, може да се окаже, че един ден сме проиграли живота си. Пропиляли сме го. И накрая нищо не е останало. Едно магаре работил от сутрин до вечер в градината на своя стопанин и изнемогвал, защото той го хранил много скъдно. Веднъж, когато останал обесили, магарят се помолил на Бога да направи така, че да работи под друг стопанин. Не минало много време и желанието му се изпълнило. Градинарят продал магарето на един гранчар. Той обаче го товарил повече и му давал още по-малко храна. Магарето пак се помолил на Бога да му помогне, за да смени стопанина си. След няколко дни гранчарът продал магарето на един кожар, който се прехранвал като продавал животински кожи. Тогава магарето въздъхнало: ех, защо ми трябваше да искам да се сменя стопанина? Така изглежда живота ни понякога. Ние искаме и не знаем какво искаме, и животът ни тръгва в съвсем различна посока, от която е трябвало да тръгнем.
искаме, търсим, желаем и мечтаем, докато един ден не разберем, че не сме искали това, което е било добро за нас. И така често надценяваме себе си, а подценяваме другите. Случва се по-често, отколкото си мислим. За Бога обаче, всеки един човек е ценен. Независимо как изглежда, независимо дали е малък или голям, дали е дете или възрастен, дали е черен или бял, всеки един човек е ценен. Няма никой, който да няма способност или цена. Ние сме различни, обаче Бог ни е дал различни способности и ни цени по един и същ начин. Обаче, когато поставяме себе си в центъра на живота, на собствения си живот и в центъра на живота на други хора, често подценяваме другите. В една известна басня се разказва за един лъв, който спял дълбоко на сянка, когато една малка мишка излязла от дупката си и се приближила към него. Тя се осмелила да се качи на гърба му, започнала да притичва от главата му до опашката и лъвът се събудил, затиснала с лапата си и се наканил да я лапне. Мишката се разтреперила от страх и започнала да му се моли да я пусне, защото тя някога щяла да му помогне, ако той изпадне в беда. Лъвът се засмял, защото не вярвал на това нещо. Какво можела тя, малката мишка, да помогне на него големия лъв? Но понеже го развеселила, той е пуснал. Един ден обаче ловци хванали лъва, умотали го в здрава мрежа. Тогава мишката чула отчаяния му рев, отишла, пригризала въжетата и го освободила. Човекът, написал тази история, е прозрял, че в живота няма малки и големи хора. Няма по-способни и по-малко способни. Всеки е ценен с това, което има. И в духовния свят твърде често нещата стоят по този начин. В духовния свят често големия се оказва малък, а малкият голям. И ние често ставаме излъгани. Нещата не са простни, те не са еднозначни. И там действа по-различна логика, логика, която е различна от логиката на този свят. В тази посока са и думите на Исус Христос от този пасаж. Той насочва думите си към учениците, което значи и към всички нас, към хората около себе си. И разбира се, този пасаж е двупластов. От една страна той се отнася за децата, но от друга страна се отнася за всички от тези хора, които ние смятаме за малки, за незначителни, хора, които не бихме допуснали. Всички от тези, които са твърде малки според нас, за да ги забележим. Както мишката от историята. Често си мислим, че с такива хора не си заслужава да се съобразяваме, не си заслужава да ги вписваме в живота си. Понякога ние не само не се съобразяваме с тези хора, не само не считаме за необходимо да им благовестваме, но и въобще не ги допускаме да дойдат до Спасителя. Изпадаме в положението на Христовите ученици, които възпряха децата. И се налага Исус да ни напомни къде сме ние. В нашето общество децата са нежелани. И това не е от вчера. Навсякъде може да чуете думите. Това не е за теб, ти си твърде малък, няма да разбереш. Това го казваме често на децата. Детският свят е пълен с ограничения. Ние ги ограничаваме от всичко. Понякога дори ние в църквата не проявяваме достатъчна търпимост към децата. На всевъзможни места можем да намерим ограничения, свързани с децата. Не знам дали само така ми се струва, но в нашето общество има все по-малко място за децата. Те се считат за смутители. Те не се считат за ценност, а за смутители. Те ни пречат да живеем живота си така, както на нас не се харесва. Нарушават спокойствието. Пречат ни да живеем така, както на нас не се иска. И това не е така от сега. И не е само в света, а понякога и в църквата. Често е така в църквата. Твърде често нашите богослужения са ориентирани към възрастните и малко към децата. Децата не смущават, говорят, не се съобразяват, нарушават реда.
както вероятно е било по времето на Исус Христос. Малко по-рано Исус говори за важни въпроси. За смирението, за изкушението, за брака, за важността на семейството. Изведнъж обаче се появяват родители и те водят децата си. Тогава доведоха при него дечица, за да се докосне от тях. Докато Исус говори по толкова важни въпроси, които касаят човешкия живот, изведнъж се появяват деца. Те нямат място тук, при тази важна дискусия. Така мислят учениците. И докато учениците мислят по този начин, започват да действат. И се казва, а учениците ги смъмриха. Вашето място не е тук. Нищо не се е променило, нали? И преди и сега децата са нежелани. И преди и сега те не могат да бъдат част от нашите важни разговори. Те не могат да разберат възвишените неща по отношение на Небесното царство. Така разсъждаваме ние. За тях са непонятни духовните въпроси, затова те трябва да се тръгнат и да дойдат в подходящото време, когато на нас не е удобно, когато бъдат повикани. Така е в света, така е често и в църквата. Децата трябва да идват, когато бъдат повикани. Децата не могат да бъдат част от големите и важни въпроси. Децата трябва да си отидат. За разлика от всички нас, обаче, Исус мисли по различен начин. Исус знае, че децата са ценни. За него децата са добре дошли. Но Исус, като видя това, се казва, възнегодува. Исус беше там и със сигурност учениците не са отпратили децата просто защото така им се е искал. Със сигурност са имали добри намерения. Или са искали да останат концентрирани върху важните въпроси. Или пък са искали да облегчат учителя си. Но Исус не видя това. Исус видя отношението към децата. Думата, която Марк употребява в своето Евангелие, възнегодува. В Евангелията виждаме Исус само няколко пъти да се гневи и това е единственото място, в което се употребява думата възнегодува. Възмути се. Исус не хареса това, което се случи. Според хората, децата нямат право да присъстват там, обаче, според Бог, мястото им е точно там. Децата могат да бъдат при Бога. Децата могат да слушат Божия глас. Децата могат да бъдат ученици. И никой няма право да ги спре. Нито църквата, нито хора, нито загрижените ученици. Мястото на децата е при Бога. Това са правилата в Божието царство. В Божието царство малките стават големи. В Божието царство тези, които са на последния ред, често биват призовавани да отидат на първия. При Исус децата не са твърде малки. Там в Божието царство никой, който е малък, не е твърде малък. Там в Божието царство всички, които са малки, стават големи. И когато хората около Исус или други такива спират малките, децата или хората, които считаме за малки, тогава Исус възнегодува. Тогава се ядосва. Това не му харесва. Защото при Бога има място за всеки. Това е важно послание. Ние често сме заети с това да определяме кой би дошъл при Исус и кой не. И тук не става въпрос само за децата. Има хора около нас, на които ние не благовестваме, защото смятаме, че те не биха повярвали. Но това не е наша задача. Правото да казва кой да дойде при него има само един. И това е Исус Христос, не ние. И забележете, Исус Христос дори не ги кани да дойдат. Той просто иска хората да ги оставят да дойдат при него. Той не казва, елате при мен. Той казва, оставете ги, те искат да дойдат при мен. Просто ги оставете. Оставете дечицата да дойдат при мен, не ги възпирайте, защото на такива е Божието царство. Оставете ги. Те искат да дойдат при мен. Не ги възпирайте. Исус вижда в своите ученици препятствия за децата, за малките. И ако се замислим, ще установим, че понякога ние самите се превръщаме в препятствие. Когато иземем правото на Бога да определя кой да дойде при него и кой не. Когато определяме кой има място при Исус и кой не.
Исус иска да ни каже, ако хората искат да дойдат при мен, не ги възпирайте. Оставете ги. При мен има място за всеки. Аз съм готов да ги приема. Бог иска да ни предупреди, че понякога в желанието си да му служим, желанието да вършим неговото дело, се превръщаме в препятствие за хората около нас. В препятствие за вярата. Спасителят дори прави още една стъпка по-нататък, като казва няколко важни неща. Оставете дечицата да дойдат при мен, не ги възпирайте, защото на такива е Божието царство. Истина ви казвам, който не приеме Божието царство като детенце, той никак няма да влезе в него. Исус Христос казва на своите ученици, че не трябва да възпираме децата, защото на такива е Божието царство. И че всички трябва да приемем Божието царство като децата. Първото е, че Божието царство е на такива. Защо на децата? Не мислите, че тук става въпрос просто за децата, а за нещо по-различно. Божието царство е на онези, които търсят Бога. Онези, които търсят Бога, могат да бъдат част от Божието царство. Забележете кога започва всичко в тази история. Когато децата и родителите им искаха да отидат при Исус. Там започва всичко. Те искаха да отидат при Исус. Те имаха желание да бъдат с Него. Божието царство е на тези, които го търсят. Който търси Бога, може да го намери. В Евангелието си според Лука, Спасителя казва, но търсете Божието царство и всичко това ще ви се прибави. Не бой се малко стадо, защото вашия Отец благоволи да ви даде царството. Търсете и всичко друго ще ви се прибави. Вашия Отец благоволи да ви даде царството. Важно е да търсим Божието царство. И ако има такива хора, които търсят Божието царство, ние не трябва да ги възпираме. Защото Бог иска да им даде царството. Той го иска. И това е второто важно нещо. Божието царство не се взема, то се дава. Бог дава своето царство. Божието царство е дар. Исус Христос го дава. Той е отишъл на кръста, умрял, дал ни е вечен живот и ни го дава. Той ни го подарява. Бог отваря вратата към своето царство, за да може всеки, който пожелае да бъде с него. Божието царство е дар. Който го търси, може да го намери. Това Божие царство е дар. И тук Исус не казва, чакайте, възрастните нямат достъп. Те не могат да дойдат при мен. Той казва, оставете ги, те могат и имат право да дойдат при мен. Бог ни дава шанс. Вратата е отворена. Който търси, може да намери. Но трябва да разбере, че Божието царство не може да се спечели. То се дава. Бог го дава. Заради своята милост. Заради жертвата си на Голгота. Благословен да бъде Бог и Отец на нашия Господ Исус Христос, който според голямата си милост ни възроди за жива надежда чрез възкресението на Исус Христос от мъртвите, за наследство нетленно, неоскверняемо и което не повяхва, запазено на небесата за вас, защото с Божия сила сте пазени чрез вяра за спасение, готово да се открие в последното време. Бог ни възражда и ни дава нов живот. Бог ни подарява вечността. От нас се иска само да пристъпим и да приемем. И тогава ще открием, че Бог е направил всичко за нас. И разбира се, не трябва да забравяме, че влизането в Божието царство не може да бъде спечелено. Даже да дадем целия си живот, даже да дадем всичко, което имаме, даже да дадем цялото си имущество, ние не можем да го спечелим. Той е дар. Нашите усилия са безполезни. Нашия живот е пропилян, ако ние не го живеем, вървейки към Божието царство. Бог ни кани и иска да пристъпим и да приемем. Ако ние пристъпим и приемем, Бог ще ни даде всичко. Неговото царство. И нека никога не забравяме, Божието царство е дар. Дар, който Исус Христос изработи на Голгота за нас. И всичко, което се иска от нас, е да пристъпим и да приемем. И все пак, защо децата? Не можем да не си зададем въпроса, защо Исус има толкова специално отношение към децата и защо избира тях за модел? Защо тези деца са моделът за Неговите ученици? Защо ние трябва да бъдем като тях? Децата са много по-различни от нас, възрастните.
По причина на това, че те живеят в зависимост. Те са зависими от родителите. Те не могат да оцелеят сами. Докато децата израснат, те са зависими от различни хора. От родители, от учители, от държавата и от кого ли още не. И те са принудени да живеят в тази зависимост. Те не могат да се справят самички. Според нас, родителите и децата се нуждаят от много неща. Нуждаят се от добри учители, от подходящо облекло, от необходимите технически средства. Чувал съм неведнъж, че децата трябва да притежават това или онова. И всичко това като извинение, че хората не искат да имат повече деца. Не можем да им осигурим онова, от което те се нуждаят. Обаче от какво се нуждаят децата всъщност? Те се нуждаят от малко неща. Основното, от което децата се нуждаят, е любов. И ако няма любов към тях, осигурете им каквото искате. Самостоятелна стая, игри, каквото и пожелаете. Нищо няма да се получи, те няма да бъдат щастливи. Основното, от което децата се нуждаят, е любов. И това е нещо, което най-често липсва в живота им. Нашия свят не иска да даде любов. Но Бог иска и може. Децата усещат това и затова те искат да бъдат при Него. Те искат да бъдат при този, който им дава любов. Не непременно на място, където имат предмети и лукс, а там, където има любов. Инстинктивно децата отиват, където им се дава любов. Те копнеят, живеят от любовта, която им се показва. В децата този копнеж за любов е видим и много по-осъзнат и жизнено необходим, отколкото при нас възрастните. Ние го потискаме. Исус обаче иска да види това и в нас. Той иска да види копнежът за любов. Иска да види, че ние копнеем за Неговата любов. И ако я получим, тогава ще бъдем истински щастливи. Ако не получим тази любов, светът ще бъде труден за нас. Второто, което е важно от децата и което Исус Христос иска да види у нас, е доверието. Децата по природа са доверчиви. Често приемат всичко като чиста монета. И това може да се окаже опасно. Обаче по отношение на Исус Христос не съществува опасност. Защото Той никога няма да изложи доверието им. Затова те искат да бъдат при Него. И Бог иска ние да му се доверяваме по същия начин. Приемайки и знаейки всичко, което ни дава е добро. Приемайки всичко като чиста монета. Без съмнение и задни мисли. Това вижда Исус Христос в децата, това иска да го има и в нашия живот. Когато децата се доверяват, те го правят от цялото си сърце. Доверяват се без задни мисли, доверяват се без да мислят за последствията. Когато децата вярват, те го правят от цялото си сърце. И това е вярата, която Господ търси и в нас. Истина ви казвам, който каже на тази планина, вдигни се и се хвърли в морето и не се усъмни в сърцето си, а повярва, че онова, което казва, се сбъдва, ще му стане. Исус иска да види тази проста вяра. Ние ти се доверяваме и вярваме, че всичко, което ти искаш за нашия живот, е добро. Хората днес не искат проста и обикновена вяра. Те търсят нещо сложно, необяснимо, мистериозно. Затова и не искат да се обърнат към Исус. Често хората казват, твърде ми е сложно. Или твърде ми е просто. Бог не иска сложно или просто. Той иска да му се доверим. Просто да му се доверим. Господ е направил всичко и иска просто да повярваме, да извикаме като онзи баща на болното дете. Вярвам, Господи, помогни на моето неверие. Това е доверието, това е истинската вяра. Вярвам, Господи, помогни на моето неверие. Бог иска да види онова доверие, простата детска вяра в нашите сърца, както и при децата. И най-накрая, децата са зависими от родителите си или от тези, които се грижат за тях. Те живеят в тази зависимост. Без родителите трудно биха оцелели. Можем да кажем, че е невъзможно да оцелеят. Исус Христос иска да покаже на своите ученици, че Той иска както децата живеят в зависимост от своите родители или възпитатели, така и ние да живеем в зависимост от Него. За всичко да разчитаме на Него.
Целият свят на децата е съсредоточен върху хората, които се грижат за тях. Нашия цял свят трябва да е съсредоточен върху онзи, който се грижи за нас. Върху Исус Христос. И още нещо. Децата имат способността да се концентрират върху нещата, с които се занимават. Ако те играят с нещо, те толкова се концентрират върху него, че можеш 100 пъти да им извикаш, въобще няма да те чуят. Бог иска ние така да сме концентрирани върху него. Да мислим за него, цялото ни внимание да бъде в него. Да сме погълнати от него, че да не виждаме и да не чуваме смутителите около нас. Бог иска да сме като децата. Да живеем в зависимост от него, да живеем в неговата любов, да му се доверяваме и да оставаме концентрирани върху него. И тогава със сигурност животът ни би бил много по-различен. Бог не отпраща децата, а ги кани и ги благославя. И затова има причина. Едно семейство щяло да пътува с колата си из Европа. И трябвало да пътуват в продължение на 3 дни и 3 нощи, за да стигнат до целта си някъде в Германия. Когато се качили в колата, бащата, майката и 3-годишната им дъщеря, детето започвало да задава въпроси. И знаете, когато децата започват да задават въпроси, често стават досадни. Спомням се моето първо пътуване сам с Петю, с голямото ни дете към Русе. Пътувахме около 4 часа и всеки 5 минути ме питаше кога ще стигнем. Та в такава ситуация била и нашата история. И детето питало: къде отиваме, татко? В къщите на чешто ти в Германия. А ти бил ли си някога в тази къща? Не. А знаеш ли пътя? Ще го намерим, нали имаме карта. А можеш ли да разчиташ карти? Да, ние ще стигнем със сигурност на точното място. А къде можем да хапнем, когато огладнеем? Ние можем да спрем в някой ресторант, когато сме гладни. А има ли ресторанти по пътя? Да, със сигурност има някой. А знаеш ли къде са те? Не, но със сигурност ще намерим някой. Дето питало и питало. Този диалог бил през целия ден по пътя, след това на първата вечер на няколко пъти, както и на втората вечер. На третата нощ обаче детето вече било съвсем спокойно. И бащата вече си мислил, че било заспало, но когато погледнал в огледалото, видял, че детето не спи, а стои спокойно. И тогава той започнал да задава въпроси. Знаеш ли къде отиваме? Да, в Германия, в къщата на Чичо. Знаеш ли как да стигне до там? Не. Тогава защо не питаш? Защото татко кара колата. Това е детската вяра. Защото татко кара колата. Ако Бог управлява живота ни, ако ние живеем в това доверие, тогава нещата изглеждат прости. Ние може би не знаем място, къде ще стигнем. Ние не знаем как ще се развие живота ни. Но е достатъчно да знаем кой управлява живота ни. От такава детска вяра се нуждаем. И Бог нека ни дава сили да живеем в тази зависимост от Него. Да знаем, че по нашия път, който вървим, който може да бъде много криволичещ понякога, и с големи обрати, ние можем да му се доверим. И че той ще ни заведе на добро място. Бог знае. Нека да положим живота си, надеждата си, всичко, което имаме в неговите ръце. Нека да имаме тази искрена вяра, която е при децата. Там те ще си у дома. При Бога. Там при Бога ние ще сме си у дома. И нека не забравяме, че всеки е добре дошъл при Бога. Бог иска да се спаси всеки един човек. Бог иска да дойдат всички при Него. Нека не възпираме никого. Животът е кратък. Нека да правим истинските неща, да се концентрираме върху истинските неща, да живеем с Бога и за Бога, да слушаме Неговия глас и да живеем за Негова слава. Амин. Нека се молим. Господи, ти благодарим за това, че ти ни позволяваш да бъдем Твои и да се наричаме Твои, Господи. Благодарим ти, че ти ни водиш и ни даваш, Господи, желание
да изучаваме и да напредваме в Твоето Слово. Помогни ни, Господи, да научим нещо важно от тази история. Да научим, че при Тебе всеки е добре дошъл. И ни дай в срещи, които имаме в дните си на тази земя, да не преценяваме хората кой е подходящ и кой не е, а да им позволяваме, Господи, да дойдат при Тебе. Моля Те, Господи, благослови ни така, че да бъдем Твои служители. Давай ни онази искрена вяра, Господи, която децата имат. Давай ни да живеем в доверие към Тебе, да слушаме Твой глас и да живеем за Твоя слава, Господи. Молим Те, тази седмица, която предстои пред нас, направлявай стъпките ни, за да бъдем Твои. Молим Те, води ни, Господи, благослови ни и ни дай да живеем зависими от Тебе. Всичко това молим в името на Исус Христос, нашия Господ. Аминь.